Лентата е почти снимана и е книга с поезия на българската авторка Надежда Тричкова. Книгата е разделена на три части – портрети, рамки и албуми, в които ще откриете заглавия като «Техники за запечатване на образа», «Децата от Марс», «Естествени рамки» и «Детство». Надежда Тричкова е родена в град София. Възпитаничка е на Американския колеж в София и на Единбургския университет, където завършва международни отношения. През 2014 година заема трето място на Националната славекова награда и е след отличените участници в 33 тото издание на Националния младежки конкурс за поезия Веселин Ханчев, а през 2017 година става носител на приза Златното яйце в 34-то издание на конкурса. А лентата е почти снимана е книга зародена именно в Националния младежки конкурс за поезия Веселин Ханчев. Една стихосбирка, в която ще откриете обединени миналото и купнежа по настоящия живот.